Представи си, че всеки ден гледаш един и същи филм. Знаеш репликите, знаеш героите, знаеш сценария. И това те изморява изключително много. А сега си представи, че можеш да напишеш нов сценарий, собствен, по твой сюжет, както ти го харесваш. Ето така се случва промяната. Истинската промяна започва отвътре. Когато я постигнеш там, тя неизбежно се материализира и навън в живота ти. За да можеш да постигнеш тази промяна, обаче трябва да следваш стъпките й. Те не са трудни, просто никой не ни е учил на тях. И знаеш ли защо? Защото когато си независим, вече не си удобен. А истината е, че стъпките към промяната са само 3. Първо, откриваш проблема, като дешифрираш програмата, която стои зад него. Второ, формулираш тази програма, намираш нейната слабост и на нейно място създаваш нова, с друг софтуер, който води до различен резултат. И трето, започваш да осъзнаваш новата програма и системно да я практикуваш. Знам, че звучи сложно, но когато започнеш да следваш процеса, става много лесно, като четене на книга. Ако това те докосна и ти е интересно и искаш да разбереш повече за промяната отвътре навън, последвай